Днес в рубриката Code Health препоръчва ще си говорим за грижата за кожата през лятото, как да се пазим от слънцето и наистина ли са толкова вредни слънчевите лъчи. Ще си говорим с професор Йонко Мармерски. Здравей, изключително удоволствие да си при мен в студиото. Как си? Какво правиш? Здравей, Деси. Много мило, че отново ме покани. Винаги обичам да гостувам при теб. Ще си говорим за слънцезащита, но преди да стигнем до топлите летни дни, в които ние се излагаме на слънце, всяка една жена и мъжете вече, така сме доста суетни и искаме да изглеждаме добре на плажа и тази грижа трябва да започне много по-рано, да не кажа целогодишно. Та ти тук си ни донесъл едни продукти, с които можем да поддържаме тялото си, да намалим излишните килограми, дренирането на вода, но ти ще разкажеш повече за тях. Ами, съвсем правилно влезе в темата, че грижата за тялото не е само когато ще го показваме. Ако говорим за здраве, дълголетие и така не е, че нашето тяло е превозното средство за пътешествието на целия ни живот, не може да си купиме друго. От първия дъх до последния дъх, то е нашето, да, точно нашия транспорт в пътешествието живот. Тротинетка може да си купиме, нова велосипед, мотоциклет, автомобил, самолет. Всичко това може да се купи, тяло не. Така че външният вид на практика е израз на вътрешно добро здраве. Но все пак хубаво е, освен да се храним правилно и да спазваме режим хубав на циркадни ритми, примерно достатъчно наспиване, отдих и физически натоварвания в фитнес-центровете, все пак има и други грижи, които съм много горд с това, че съм създал продукти в тази посока. И за това да помогнем все пак да оптимизираме нашата визия за през лятото, но не е само, то не е само до визия. Кажи за коя тук, част от... Ето тук виждам един антицелулитен гел, който така според мене, виждайки опаковката на капсулите, е хубаво може би да се използва паралелно. Но да ни кажеш каква е разликата между състава на капсулите и това, което да мажем директно върху кожата? Прекрасен въпрос. Много смешно тук искам да посоча, че ти много добре напипа нещата, че вътрешна красота се поддържа най-добре чрез добра селекция пробиотици. Друг път много пъти сме го казвали. Те осигуряват съвсем по-пълното освояване на всички хранителни вещества в храната, с която се храним, и разбира се, помагат и на организма да се освободи от това, което не ни е нужно. Работят по съвсем различен начин от съставките, които имаме в антицелулитния гел. Тук само да посоча, че и двата продукта съм ги сложил в розово, защото мене главно ме интересува жените да изглеждат добре, но парадоксално, макар да звучи, и двата продукта се ползват от културисти и от кросфит атлети, такива, които искат да имат добра визия, мъже. Така че това е унисекс. В съставките, разбира се, на антицелулитния гел, те са, дори да нямате целулит, пак съм избрал добра селекция природни съставки, които да поддържат здравето на кожата, да стимулират образуването на колаген, да помагат за хидратирането, загряване, по-добра висколизация или по-добро кръвоснабдяване. Също така по-добър поток на лимфата. Много пъти забравяме за това, че организма се пречиства, особено в мастната част или подкожните мазнини, чрез лимфата до голяма степен, не само чрез кръвоносната система. И съставките, които съм включил вътре, те именно адресират доброто здраве и подпомагане на кондицията, както на лимфната система, така и на кръвоносната. А колко често можем да използваме този антицелулитен гел и може ли да го използваме целогодишно? Необходимо ли е да правим някаква пауза, защото има някои продукти, които се ползват, например, 1-2-3 месеца, след това правиш почивка? Това е част от лайфстайл, то е постоянно. Тези продукти, за които казваш ти, че се прави почивка, това са, когато съставките са неестествени за нашия метаболизъм и няма универсална метаболитна пътека, т.е. начин, по който организма да ги асимилира и да се освободи от тези съставки, които от една страна са полезни за нас, но от друга страна те нямат място постоянно да присъстват в нашия организъм, тогава трябва да се направи почивка. Но в този случай всички мои продукти, аз включвам изключително и изцяло натурални съставки и продукти, т.е. те могат да се ползват, даже имат положителен ефект, ако се ползват постоянно. Така че тук няма нужда от почивки. Пробиотиците, друг път сме го казвали, са три пъти повече като брой
клетки, отколкото на самото нашето тяло. Тоест, те постоянно се обновяват и те осигуряват нашия контакт с Вселената. Така че много е важно да използваме висококачествени пробиотици, за да можем постоянно нашият организъм да се освобождава отново от това, както казах, от това, което не му е нужно, и да си осигурява оптимално необходимите нутриенти или хранителни вещества от храната, с която се храним. И така, направили сме вече едно прекрасно тяло, което можем спокойно да покажем на плажа и да сме сигурни, че всички ще ни завидят за него. Идва обаче следващия момент. Вредните слънчеви лъчи наистина ли са толкова вредни и как да предпазим кожата си? Ти имаш един продукт, който е сравнително нов, мисля, на пазара за слънцезащита. Много е важно, много хубава тема подемаш, това човек да направи информиран избор. И сега много няколко мита искам да разбия тук. Един е, че колкото по-висок е слънцезащитния фактор, толкова по-добре за нас. Не е така, защото ако ти си доста по-млад от мене, ми се струва, но когато ние растяхме зимно време поради липсата и недостига на слънцегреене и експониране на кожата на ултравиолетови лъчи, нас ни облъчваха се с едни лампи ултравиолетови, именно за да може не само кожата да бъде в добра кондиция и да се стимулира генерирането не само на витамин D, а също така на белтъците еластин и колаген, а също така да се стимулира и растежа на костите и да се постигне всяко едно дете да порасне оптимално спрямо неговите генетични характеристики. И на практика ние като намажеме едно дете цял ден по много пъти с слънцезащитен фактор 50 и нагоре, ние го лишаваме него, все едно го обличаме в балтон на плажа, нали, от гледна точка на ултравиолетовите лъчи. Освен това, те не стимулират само меланин, което дава цвета и тена на кожата, а те стимулират, както казах, образуването на стимулират синтеза на колаген и на еластин. Тоест, много пъти, като се приберат хората от почивка, след като са получили хубав тен, кожата не е само по-тъмна, а тя е и по-хубава, по-еластична, по-здрава, именно за това, че в този период, примерно 2 седмици, имаме много добро стимулиране на генерирането на колаген и еластин в кожата. Тя става наистина по-плътна. Добре, и да преминем към слънцезащитния лосьон. Кои са съставките, които са според теб най-ценните и ти си вложил в този продукт? Вътре направил съм селекция, комбинация от натурални масла, които всяко едно от себе си носи слънцезащитен, има слънцезащитен фактор. Но тъй като той не е достатъчен, защото един полезен слънцезащитен фактор за мен, среден, типичен за типична кожа българска, с колкото сме тъмни, ние горе-долу плюс-минус, е около 30. Така че, за да постигна 30 слънцезащитен фактор към тази селекция от различни натурални масла, тук вътре има нещо, което го наричат зехтин, но то е маслиново масло, защото не знам дали някога някой е вкусвал от зрителите ни или ти зехтин, който е прясно изтискан. Той е изключително горчив и не може да се консумира буквално. Обаче, тази горчилка вътре в него, която на вкус е горчива, е изключителен букет от резвератроли, от полифеноли, от антиоксиданти. Така че когато човек... И самото маслиново масло има слънцезащитен фактор около 5. И когато към него добавя и най-полезният възможен щит, цинков оксид, който освен всичко останало покрива целият спектър ултравиолетовите лъчи А и Б, което значи между 230 нанометра до към 320, това е ултравиолетови А. От 320 нагоре, това са дължините на вълните. Незначимо е за зрителите тук, но целият спектър се покрива, пълна защита имаме от цинковия оксид. Другите, когато избирате слънцезащитен продукт, дори да не купите моя, търсете винаги да активната съставка, която защитава от слънцето, да бъде цинков оксид, защото тя първо е полезна за кожата, тя помага за атопичен дерматит, за различни видове, дори за псориазис, помага за външните симптоми, за всякакви видове кожни възпаления. Това всъщност го слагат и на бебетата, когато се подсичат. Да. Така че от всяка кожа, от най-млада до най-стара,
най-възрастната, да го нарека, цинкови оксид е много полезен сам по себе си. А отделно осигурява много хубав слънцезащитен фактор. Голяма част от слънцезащитните лосиони имат в себе си, включват 4 основни съставки, които голяма част от тях първо са прекурсори или всъщност могат да предразположат получаването на рак на кожата. Има хормонни модулатори и като намажете едно дете, което е растящо с вещество, което е показано, че е хормонен модулатор, то може да му обърка пубертетното развитие. Да. Така че много е важно информирано да се четат съставките. Простото, за да се запомни от зрителите, простия ми съвет е, ако търсите слънцезащитен лосьон, търсете такъв, в който активната съставка да бъде цинков оксид. Тя е полезна и няма никакви странични ефекти, които да може да получи съответния потребител. Да разбирам ли тогава, че този продукт, като тръгнем на плажа, не е необходимо, защото може би повечето от зрителите, които ни слушат в момента, ще се припознаят в това, което ще кажат, тръгвайки за почивка, ние купуваме слънцезащитен крем за себе си, за половинката, за детето отделно, защото всички са различни. Можем ли да използваме този продукт за всички нас? И за децата, и за нас? Поредният и брилянтен въпрос. Той е универсален и той е полезен за кожата сам по себе си. Така или иначе. Цинкови оксид, който съм включил като защита, е абсолютно по отношение на странични ефекти няма.